Бележеше ме старото Созополско пристанище. И корабите ми люлееха. Люлееха ме къщите. Забравили годините си къщите, вечерните. Приличаха на пясъчно. Разсипваха се някъде далече от душата ми. Подяволите къщите. Небето ме издигаше с тъмните си облаци високо до луната и луната се усмихваше. Жестоко се усмихваше и плясъка и рибата изчезваше от погледа. Луната се усмихваше, усмихваше, усмихваше. Проклинаха я моите приятели, рибарите. С залеза и въздуха потръпна неочаквано. И неочаквано потръпна заливът. Въздъхнаха моторите и корабите се събудиха. Рибарите, най-младите, говореха възбудено за рибата, която е в морето. Но пресичаха ги старите. Не предизвиквайте съдбата си. Но младите се смееха. И старите се смееха. Не вярваха на себе си. А въздуха излъчваше такова обещание. И сребърно, и люстесто. О, въздуха замайваше. Приличаше на щастие. И всички се отправиха. И се забравиха. И ме забравиха. Валеше ме старото пристанище. В нозете ми водата изоставена си спомняше за някого. На дъното и рибите изпуснати проблясваха, подобно имената на случайните любовници. Случайна ли си ти? И ти ли чакаше да сбуни, за да те видя в себе си? За да усетя твоето похащо присъствие. Ти никога не вярваше на моите обещания. Обичаше ме винаги. И колко неочаквано, и колко изненадващо името ти в пясъка на старото пристанище. Случайна ли си ти? И имало ли е случайности? Случайно ли е старото Созополско пристанище? Ти пееше. Ти пееше. Ти пееше в душата ми и въздухът ме вдигаше. Приличаше на щастие. И може би е истина. И сигурно е истина. Не зная вече. Тебе ли обичам? Или другото? Което е във въздуха, в облака, в слънцето и в чайката усетила пристигащите кораби. Галерия търси млади таланти.